пророк Мохамед се споменава в Библията. Мюсюлманите вярват, че първото откровение, дадено на пророка Мохамед, мир на праха му е дадено в пещерата Хира от ангела Гавриил. И ангелът му каза: прочети. И тогава пророкът Мохамед каза: не знам как да чета. Така че сега нека погледнем в Исея глава 29, стих 12. Там се казва: тогава книгата се доставя на един неграмотен, казвайки: прочетете това, моля. А той казва: аз не съм грамотен. Но почекай. Става по-интересно. Нека да видим какво казва автентичната версия на Библията. Ако отидем на codexsinaiticus.org и включим стиха, можем да видим, че всички тези букви са написани спретнато, с изключение на тази една дума, където изглежда, че има добавено и си. Така че, ако отидем в Google Translate и напишете думата без добавените букви, която е XIPA, получаваме думата, която звучи като Хира. Хира. Книга ще бъде дадена на неграмотен човек в пещерата Хира, който ще каже: той не може да чете. И точно в това вярват мюсюлманите, но въпреки това вие все още отричате.